Здравейте! Добър вечер на всички! Чуваме ли се? Добре дошли на вебинара «Как се става PHP Web разработчик». Очаквам да ми потвърдите, че се чува и че всичко е както трябва. Не, не се чува, така ли, колеги? Какво се случва? Очаквам някой да ми каже какво се случва. Стримваме ли правилно? На мен ми гръмна, разбира се, както винаги се получава, ми гръмна плеера. Така, чуваме ли се? Да, чуваме се, потвърдете. Я да видя тук колегите какво ми пишат. Момент, явно, екстра. Добре, благодаря на всички. Добър вечер отново. И така, днешната тема на моето появяване е на темата и по въпроса как се става PHP Web програмист. Знаете, че PHP е една от най-използваните технологии за web разработка. Към 2017 година задвижва една трета от интернета. В миналото е задвижвало и над половината. Така че това е една технология, която се струва да се разучи. Сега, може би преди да започна, мога да ви убедя дали е добра идея да учим PHP. Например, може да отидем в някакъв сайт за работа и да видим въобще има ли смисъл да се учи PHP технологиите. Аз бих въвел ето тук PHP на един от популярните сайтове за работа и погледнете за какво става дума. Че PHP като че ли май изглежда се търси, в момента има 280 работни места, така че може да си представите, че като че ли става въпрос за една сериозна технология, която по един или друг начин се ползва много масово от много хора по целия свят за техните проекти. Може би част от популярността на PHP се дължи на факта, че PHP се използва в WordPress, разни CMS системи като OpenCart, Joomla и така нататък и така нататък. Няма да влизам в детайли, ще продължа с темата как се става PHP Developer и само момент, опитвам да се си пусна на телефона, на Facebook да гледам и абсолютно винаги се троши лайвстрима, абсолютно винаги, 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 откакто го има и не мога да разбера какъв му е проблема. И така, тук успя да тръгне по някакъв начин. Добре, и така, днеска ще говорим как става PHP Developer, ще обясня какво е да си PHP Developer, какво правят тия хора и такива неща. Да, ще започна с малко неща, които си бях почнал да разписвам и които ще ги разпиша по-нататък в моя блог. На темата как се става PHP Developer, първо искам да ви разкажа за PHP и екосистемата около него, за платформата LAN, а именно Linux, Apache, MySQL, PHP и другите сървърни езици от Linux разработката. Няколко думи за MVC фреймворците, като съвременния начин да писаме организирани, добре структурирани, сериозни и големи PHP приложения. И разбира се, за връзката на PHP с web разработката, с HTML платформата, с HTML, CSS, JavaScript, JavaScript библиотеките, технологиите за комуникация като REST и WebSockets и другите му комуникационни протоколи, които навлизат напоследък. И всъщност през какви етапи и стъпки би трябвало да мине един програмист, за да овладее тая професия. По-нататък ще ви кача, разбира се, видео в моя блог, както обикновено правя след тези вебинари и веб-събития. Общо заето, знаете, че програмистите в софтуерната индустрия пишат софтуер, те се занимават с измислене на алгоритми, с подбиране на структури от данни, с описване на някакви модели на данните, след това писане на функции, на класове, на интерфейси, на програмни библиотеки, използват API, използват фреймворкси, използват протоколи за комуникация, реализират бизнес процес, зададени от клиентите, тестват софтуера, поправят грешки, дебъгват, псуват, пишат спецификация, документация, разучават фреймворци, библиотеки и така нататък. В крайна сметка гонят срокове, за да угодят на клиента, който винаги иска за по-малко време повече софтуер и все по-качествен. Да, общо взето яко бачкат. Та PHP програмистите използват езика PHP и технологиите от PHP екосистемата. Сега какво наричаме PHP екосистема?
Ами, един PHP програмист никога не ползва само език PHP. Той обикновено ползва MySQL, той обикновено ползва Composer, той обикновено ползва някакъв PHP фреймворк, обикновено ползва едновременно HTML, CSS и JavaScript, към JavaScript добавя някакви JavaScript библиотеки, да кажем като jQuery, много често и така нататък, и така нататък. Та, PHP разработчиците, основната им задача е пишат PHP web приложения. Тук е мястото да отбележа, че езика PHP е език за web разработка. Тоест, на него общо заето се пише web. На него не се пишат мобилни приложения, не се пишат десктоп приложения, въпреки че има такива опити, има някакви такива фреймворци, но не е масово, не е типичното, не е нормалното, по-скоро е екзотика. Така че PHP е за web разработка. Какво наричаме 5 PHP приложения? Ми, примерно пощата на ABVBG. Прекрасен пример за веб-базирано приложение, като PHP е за сервер-сайт програмиране. Тоест, това е бекенд език. Тоест, това е език, който работи на някакъв сървър, там се случва някаква програмна логика, записват се някакви данни, идват някакви данни, обработват се, реализират се някакви бизнес процеси и накрая някакви данни отпътуват към те наречения фронтенд, web фронтенд, през някакви, да кажем, REST услуги или WebSocket или някакъв друг съвременен протокол. И в крайна сметка PHP-арите пишат бекенд. Те са back-end девелопери. Не знам дали знаете, че нали, има фронт-енд, тия, които правят юзер интерфейса, който вижда крайния клиент. Обикновено те пишат на HTML, CSS и JavaScript. Имаме back-end, хора, които се грижат за данните. Те пишат софтуер, който работи в някакви дейта центрове и обслужва всъщност данните на потребителите. И има full-stack девелопери, което с PHP няма как да се случи. Случва се с PHP плюс JavaScript едновременно. Така, може да задавате всякакви въпроси, аз ще постарая да ви отговоря на тези въпроси, но за целта ги събираме ето тук, момент, ето, колежката ми ги събира и ще успея да отговоря накрая. Имаме още доста. Така, първо искам да ви разкажа накратко как става според мен PHP Web Developer, как може да направите първите си стъпки, откъде да почнете и така нататък. И по-нататък ще минем в режим към края на отговаряне на въпроси. Да, редом с PHP винаги вървят някакви web front-end технологии. Тоест, това са технологии или инструменти, с които ние рисуваме в web browser. Например, ето този сайт и документ, който е нарисуван тук в този web browser, е направен на HTML. Нали? Тук, ето, ако дадем един инспект, може да видим отдолу HTML кода, ето това е HTML, може да видим след това някакви CSS файлове, да кажем това е CSS, това е също CSS, т.е. стиловете, само че е компресиран и затова не може да се визуализира добре. Разбира се, има и разни скриптове, сега не знам къде ще успея да ги намеря, точно тук може и да няма, но може да успея да ви покажа, примерно, е тук има някакви JavaScript базирани библиотеки. И така, от тук нататък ще поразкажа още малко за какво правят PHP програмистите. Значи PHP програмистите програмират на PHP. Ама какво означава това? Това означава, че правят web базирани приложения. Примерно, приложение, като е тоя sportal.bg. Много хубав пример за PHP приложение. То, сигурно сте ходили всичко това, някакви PHP-та ги генерират това нещо. Това, всичките тези категории, да кажем, всичките тези статии, новинки и подобни, те стоят в някаква база данни, в някакъв Linux. Отдолу базата данни най-вероятно е някакъв MySQL, отпред има някакви кеширащи механизми, като Redis и подобни. Има, разбира се, използват се разни Linux cron jobове, които правят разни неща и т.н. и т.н. Като цъкнете на една новина, тя се зарежда от базата данни. Ето, виждате ли, news.php, въпросител новина 600 000 и не знам си коя си. Нали? За да се визуализира всичко това, цялото нещо, което е на фронтенда, т.е. е това, което виждате в браузъра, нали? То е направено с HTML и JavaScript. За да се плейне видеото, примерно се ползват JavaScript апитата за мултимедиа. Да кажем, за да излизат разни съобщения, се ползва Notification апито. За да, примерно,
споделиш тук, се ползват JavaScript библиотека за шерване в Facebook. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Доста сложен портал е, но ето ви пример за веб-приложение. Ето какво правят веб-програмистите. Веб-програмистите правят, например, такива сайтове и портали като този. Прекрасен пример, страхотен пример. Ето това е софтуер, правен на PHP, който е правен, разбира се, много години и продължава да се развива, сподобрява и така нататък. Просто ви давам едно прекрасно примерче. Така че те правят веб-базирани приложения. Какво означава веб-базирани приложения? Означава, че се отварят с веб-браузър. Общо взето и са базирани върху HTML технологиите, т.е. браузърни технологии. Сега по някой път може от браузърните технологии да го направиш на телефонно приложение и т.н., но долу си чист HTML. Та, PHP програмисти пишат бекенд, т.е. ето това нещо, цялото се рендира на сървъра, т.е. ето този HTML, който стои отдолу, ето това нещо, някакъв PHP код с някакви цикли, с някакви заявки към базата, с някакви масивчета и т.н. и т.н. и т.н. генерира динамично този код, защото PHP е език за динамична сървърна веб разработка, т.е. изграждат се веб страници. А на фронтенда работят обикновено HTML плюс CSS плюс JavaScript плюс някакви JavaScript библиотеки. Даже тук може да ги видим кои са. Ако кажем .js, може да видим, че има ето тази библиотека. Ето това е JavaScript код, който е писан от PHP програмист. Т.е. бидейки PHP програмисти, ние разбира се, че трябва да знаем поне малко и JavaScript, за да може да си пишем, например, нещата, къде да се позиционират банерите. Ето ви, тук има някакъв код, който някой го е написал. Тук някой е писал, ето това, каквото и да е то, това изглежда е компресирано, някаква библиотека, която е намачкана, затова изглежда грозно. Т.е. не е форматиран код, тук имаме Analytics, тук Code Recover, тук имаме на Facebook някакви скриптове, тук имаме някакви други и така нататък и така нататък. Общо взето, ето скрипта за шерване на с портал, такива туитове за Facebook, за с някакви джакси става и така нататък и така нататък и така нататък. Ще поговорим за всички тези неща. Така, PHP девелоперите ползват различни инструменти. Като тръгнем от най-често те използват MySQL като база данни или известната под, още под името MariaDB. MariaDB. Database. Нали? Между другото, Май и Марая са двете имена на създателя на MySQL, на неговите дъщери. Не идва от Мой като Май, а просто така му ска дъщерята на човек. Той беше наскоро на Webit Моти и Майкъл, така че той разказва тези истории. PHP MyAdmin е инструмент, с който ние администрираме уебсайтовете. MySQL Workbench е друг инструмент, с който можем да администрираме PHP база данни към нашия уебсайт. Цялото нещо обикновено работи под Linux. Значи Windows Developer и PHP е по-скоро рядкост, по-скоро екзотика, така че минете на Linux или поне запознайте се с Linux. Аз лично си ползвам Windows среда, но я комбинирам с Linux. Примерно, ето така, влизам си в конзолката, пускам си един баш и вече съм в Ubuntu. Нали, може да видите, примерно, разни Linux команди, примерно, ето такива нещица, сигурно сте виждали. И си имам цяла Linux среда, примерно, мога да кажа apt get upgrade. И това е системата, само че трябва да кажа sudo apt -get update, примерно. И тук ми иска иска ми някаква парола. Давам ви само пример, че всъщност не пречи дори да сте под Windows и да имате Linux. В случая аз съм си инсталирал Ubuntu не във виртуална машина, а под стандартната, нали, има Linux под система. Това е, няма нужда сега го обяснявам. От Windows 10 нататък има вграден Linux в Windows. И така, когато работим под Linux, обикновено ползваме cron задача, примерно два пъти на ден, минаваме, архивираме всички стари новини и ги слагаме на друг hard disk. Пример. Ползваме обикновено web сервера Apache, може да видите тук, ако натиснем F12 и презаредим с портал BG, ще видите, че всъщност web сервера е, само че момент да го отворя все пак, web сервера е в response хедерите. В случая web сервера е Nginx. Аре бе, пич. Web сервера е Nginx.
зад който има едно скрито Апаше. Сега това е за по-напреднали, няма как да го обясня, но общо взето имаме един Nginx, зад него имаме цяла армия от Апаше сървъри. Това е, нарича се Reverse Proxy и е част от инфраструктурата, която върви заедно с екосистемата на PHP, за която в момента разказвам. Не е това, трябва ми другия браузър. И така, всъщност, много често се ползва Docker автоматизация, това е за вдигане на виртуалки и въобще контейнери се наричат още, Vagrant или някакви други такива инструменти, през Nginx се проксира трафика и Apache, но това е за по-напреднали девелопери. Но родната среда на PHP е Linux. Примерно, моят блог nakov.com е върху Linux с Apache и с WordPress. Ето и сега nakov.com. Ако натиснем F12, може да видите, аз имам VPS или виртуална машина, да го наречем, в Superhosting и оттам сървъра ми е в случая директно Apache, нямам Nginx, който да ми, как кажа, да ми проксира заявките, защото моят сайт не е толкова натварен. Значи, ако имате голям сайт, трябва да сложите Nginx, зад него армия от Apache сървъра. Примерно 50-140, колкото са необходими, за да понесат натварването. И така, средите за разработка за PHP са различни. Аз лично ползвам PHP Storm, мога да ви го покажа. PHP Storm, това е съвременна хубава среда за разработка, може би единственият минус е, че все пак е платена среда, което е малко неприятно, нали, за хората, които учат в учебни заведения, е безплатна, т.е. студенти, включително от софтуни, от Софийски университет, технически и така нататък. Иначе може да ползвате Eclipse, може да ползвате NetBeans, Аптаната също има безплатна версия и така нататък. Та, общо заето, PHP програмистите се занимават с писане на сървърен PHP код, фронтенд код, т.е. HTML, CSS, JavaScript и комуникация между тях. Защото, за да се нарисува ето това нещо на екрана, или примерно сега да отворим пак с портала, какво стана, бе? Браво, бе! Щях да го напсувам, обаче нали сме в ефир и не може. За да може ето това примерно да заработи, аз май съм увеличил много, нали? Ето тези неща се правят с някакъв JavaScript. Това е функционалност, писана на JavaScript. Т.е. това е фронтенд частта на един PHP разработчик. Или с други думи, никога не учите само PHP. PHP върви в комплект с HTML, CSS, JavaScript и още 40 неща, които ние ги наричаме PHP екосистем. Това са средите за разработка, това са инструментите, като да кажем Package Management системите, PR и Composer по-новата, разни библиотеки от PHP, разни инструменти за юнит тестване, за дебъгване и т.н. Така че най-често базата данни в PHP така екосистемата е MySQL или тъй наречената MariaDB. Едно и също е. Всъщност по-новите версии на MySQL се наричат MariaDB, защото автора на MySQL работеше за Oracle. Сигурно знаете, MySQL купиха Oracle, една неприятна фирма, която всъщност изгони човека от там или му направи условията за работа неприятни и той напусна и той клонира MySQL, понеже open source, нарече го MariaDB и в момента MySQL всъщност е MariaDB. Но едно и също нещо. Иначе ползват се и други бази данни, като PostgreSQL, SQL или пък нереационната база MongoDB, през разни интерфейси, като PDO и MySQL-ли. Между другото, MySQL библиотеката, стандартната в PHP, вече е деприкейтната и в PHP 7 не се поддържа, т.е. он е идиотски начин, по който някога имаше MySQL подчертавка Connect, за щастие вече не се поддържа и всичките му там тъпоти, като SQL Injection и подобните, може да се случат, но много по-трудно. Както е, това са вече детайли. Иначе се ползват разни ORM технологии, които, просто казано, подобряват леснотата за свързване между MySQL и PHP, като Eloquent, което се ползва в Laravel фреймворка, Doctrine, който се ползва в Symfony фреймворка, Active Record, който се ползва в и фреймворка и така нататък. Искам да ви разкажа и няколко думи за еволюцията на PHP.
Общо взето, PHP по природа е скриптов език. Какво означава? Това ми просто поредица от команди. Първа команда, втора команда, трета команда. Първо напечатай здрасти, напечатай пешо, напечатай удивително и какво става ми здрасти пешо удивително. Нали? Това е най-простото обяснение какво е скрипт. Поредица от команди. И възниква там, мисля, че през 96-7 година някъде и започва, понеже е много лесен за писане и понеже тогава писането на веб се е правило на Perl, на C, на някакви доста неприятни и по-сложни езици, поради леснотата си за писане и леснотата си за научаване, PHP, общо заето, става лека по лека много популярен и в един момент става лидер. Общо заето, при езиците за сървърна разработка, вече е трудно да се каже кой е лидер, нали? PHP е сред лидерите, но по едно време в добрите си години имаше и над 50% пазарно влияние. Нали? В момента в интернет е много по-малко, ето ви източник. Това е сайтовете, използващи PHP към момента. Виждате, че в топ 10 000 са 33%, в топ 100 000 33% и в топ 1 милион 37%. Това е в момента. Тук е целият интернет, само че тук има, не го гледайте това, защото тук има разни сайтове, които са не са реално истински сайтове. Не са значими сайтове, или те да го кажа. Така, какво иска да ви разкажа? PHP започва като процедурно ориентиран език. И това е много голям дефект. Защо? Ами защото има един огромен брой функции. Ама толкова огромен за брой функции. Това е PHP.net. Нали? И сега ако влезем в документацията на PHP и искаме да видим всички функции, само момент да ги намеря, защото те са толкова много. Така. Меню. Добре, ще ги намеря през Google PHP Functions. Аз между другото винаги търся през Google. Така. PHP Menu, Language Reference и това са му всичките функции, които са много, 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 много. Това е самия език, нали? Общо заето езика има разни типове данни, има променливи, има изрази, има разни конструкции, като за цикъл, за програмна логика, за проверка и така нататък. Има функции, има класове обекти, обектно ориентирано програмиране, доста добре измислено, namespace-ове, error handling, има дори генератори, итератори, това, което от JavaScript е много модерно, разни променливи за работа и връзка с веб сервера, в който той обикновено се изпълнява и още много-много други неща. Функциите, примерно, сега откъде да тръгнем, примерно може да ви покажа function reference. Е това търсих. И така, това са разни функции, например функциите за работа с масиви. Вижте, сега имаме функция, функция, функция. Array нещо си. Това е страшно. Това са функциите за масиви, но те не са скрити в namespace array. Примерно имаме функции за, да кажем, FTP. И те са FTP подчертавка нещо си. И с тази една му се казва, защото има огромен брой функции, които се миксират и не са в пакети, т.е. не са обектно ориентирани. Тук нещо съм правил, не знам какво съм правил, някаква PHP програма, но нека да ви покажа и малко PHP. От някъде ми остана, въвеждаме 5 и това ми въвежда и това ми извежда в един цикъл, да. А това е всъщност пример за PHP програма. Значи PHP програмата започва тук и свършва тук, а това е PHP скрипт, т.е. това е цялото нещо PHP скрипт и е нормално той да смесва HTML с PHP. И вижте сега, това е HTML, от тук превключваме на езика PHP, в този код снипет, ето това е HTML и това е HTML, тук е съединение, точката е съединение, тук въртим for цикъл и вземаме, проверяваме, ако са ни изпратили get променлива, т.е. ако са ни изпратили число, правим един цикъл от 1 до числото и ако е четно червено, т.е. ако е нечетно зелено, иначе сино. Печатаме и ето тук въвеждаме submit празно, няма никой, въвеждаме 100 и submit, ето ви тия 100 неща.
100 реда. Това е някакво примерно простичко скрипче example PHP, което работи между другото в една среда, която съм инсталирал. Това е за Windows разработка, XAMPP, в която имаме Apache сервер, имаме MySQL, примерно мога да ви покажа откъде да ви покажа Apache сервера ми, той е на localhost, това е XAMPP, той има PHP MyAdmin, сега ще ви го покажа, това е за базата данни, тук имам някакви примерно таблици, в случая имам някакъв WordPress, в който имам някакви данни. Няма какво толкова да ви показвам, защото целта тук не е да ви науча на PHP, да ви покажа, че PHP съществува, че в случая имаме XAMPP, той включва Apache като web сервер, MariaDB, което е база за данни, PHP като интерпретируемия интерпретатор всъщност за езика PHP. И ето тук ми е сами средата. Аз в момента ползвам под Windows среда някакво PHP, което е с Zend Engine, последна версия, имах XDebug пуснат и т.н. Това са технически неща, с които не искам да занимавам, но всички тези неща един ден, ако учите при нас, разбира се, ви ще ги освоите, ще ги разбирате, ще ги знаете и ще работите свободно с тях. Какво иска да ви покажа? Да се върнем ето тук на моя блог. Значи, PHP в началото е процедурно ориентиран, което означава, че има просто примерно 3000 такива езика, 3000 процедури или функции наляни в един глобален скоп, т.е. на куп, заедно и всъщност това води до лоша организация на кода. Не само това, общо PHP на времето се смяташе езика за мазачите. Обръщам внимание, това беше на времето, преди 10 години, преди PHP 5, преди масовото мигриране на всички PHP фреймворци към съвременния PHP, който вече е обектно ориентиран, който има функционални парадигми, който в по-новите версии има дори и типизация. Значи PHP като скриптов език няма типове, т.е. отиваме и пишем примерно долар, че A е равно на 5 и долар, че A-то си просто 5. Даже и тук ще създам един нов PHP файл, примерно nakov.php. И в него включвам на езика PHP и пиша долар, че A е равно на 5. И примерно мога да отпечатам долар, че A. Всичко, което е долар, че е променлива. Значи променливата няма тип, но има, но стоеността има тип. Т.е. аз мога да отпечатам A. След това мога да кажа долар, че A е равно на 10. Или примерно е равно на пешо. Да кажем текст и мога да кажа ехо долар, че A. И сега това мога да го пусна на конзолата, ето по този начин. И получихме резултат 5 пешо. Шкайте защо? Ами нямаме празен ред. Може да сложим плюсчето, тук е точка, чертичка N, ето с празен ред, получихме пешо 5. Нали, просто ви показвам някакъв примерен синтаксис, но по-нормалният начин да ползваме PHP е ето по този. Значи да комбинираме HTML с някаква формичка и с някаква логика на PHP, в която ние дори може да направим ето така, да отворим тук и в скобата и ето тук да минем да изключим езика PHP, ето по този начин, ето така, и след това да го включим наново. И така, и всъщност, ето тук може да кажем здрасти, което е примерно strong в езика HTML. И вижте какъв ще е резултата за зачетните числа. Значи, хубаво е, здрасти, ще го напиша пак. Започва тук един цикъл да се върти. Тук има един if. Превключваме на HTML и печатаме този HTML. Тук превключваме отново на PHP и той е if, дето е започнал тук, се затваря ето тук. И всъщност това е тялото на if-а, което ето тук е на HTML, ето тук е на PHP. Тоест PHP е такъв серверен език за генериране на HTML, на динамичен HTML и като такъв неговата задача е да миксира HTML и PHP код, за да може да направи динамични страници. Т.е. не страници, които веднъж са направени, а страници, чието съдържание идва, да кажем, от база данни или от някакъв друг източник. Сега само да стартираме това, което променихме. В случая ние го стартирахме на конзолата и просто се рендира една форма. Но ние ще го стартираме ето тук в уеб среда. Не, ще кажа run
Ехе, аз трябва да кажа. Защо така направихме? Open in web browser. Are you a pitch? Така. Пуснахме. И тук примерно напиша 5. Получаваме здрасти 1, здрасти 2 и т.н. Видяхте как миксирахме PHP други и HTML. Нали, тук разбира се може да сложим CSS, стилове, JavaScript и така нататък, но това е за по-напреднали. Та, какво означава скриптов език? Означава, че имаме просто поредица от команди, имаме променливи, които нямат тип, но имат стойност, която има тип. И така, общо взето PHP беше езика, който задвижваше голяма част от интернет и до момента е така, само че на времето задвижваше и повече от половината, беше така безапелационния номер едно. До създаване на HTML5 платформата, където вече JavaScript дръпна част от девелоперите с Node.js сървърната разработка, порасна Java общността, порасна C-Sharp общността, порасна Python общността за web разработка и всъщност те изядоха част от така, влиянието на PHP като сървърен език за web програмиране. И така, той беше в началото процедурен език и някога беше езика на мазачите. Отбелязвам, че това беше някога. С липса на стандарти, с безразборно разпъснати функции, всеки пише както знае, голяма мусака. Общо заето мусака тюрлюги вече. В по-новите версии обаче той стана обектно ориентиран език и се появиха класове, интерфейси, добре структурирани фреймворци, с които се разработва кадърен софтуер и лека по лека навлязоха namespace, заради което нали, имаме разделение иерархично на функциите, а не всичко накуп, въпреки че останаха наследство от старите процедурни механизми и те няма може би и да се махнат, но се появиха класове, интерфейси, абстракция, наследяване, полиморфизъм, exception handling и т.н. И в по-новите версии дори излезе тази типизация. Тоест, когато ползваш някакъв параметър, можеш да зададеш неговия тип. Прямо да кажеш, тая функция приема масив от стрингове, а не просто параметъра RR, който и в него не може да сложиш число. И това в крайна сметка намали грешките и подобри организацията на кода. В един момент се появи функционалното програмиране с всичките му там елементи. First class функции, т.е. функция, която държи, като може да се съхранява в променлива, higher order функции, т.е. функция, която приема като аргумент друга функция, работи чрез нея и извиква анонимни функции, които все още ламда синтакса не е реализирана, но и това може би в някои от следващите версии. Кложери, за т.е. затваряне на състояние или скоб в функция и някакви данни в тях. Това е по-сложна концепция. И в крайна сметка PHP, както започна като интерпретируем скриптов език, лека по лека в него влезе обектно ориентираното програмиране, лека по лека в него влезе функционалното програмиране, лека по лека в него влезе и съвременните парадигми за програмиране, които са от нали, типизация, например, функционално програмиране, обектно ориентирано програмиране. Нали, сега борбата между типизирани и нетипизирани езици, или по-точно статично типизирани езици като C-Sharp, Java и C++ и динамично типизирани езици като Python, JavaScript и PHP, нали, е голяма, но общо взето вижда се, че и статично типизираните езици позволяват динамични конструкции и т.е. има едно сливане и динамичните езици позволяват типизация. Крайна сметка PHP стана един съвременен език. За него се появиха и виртуални машини, като HHVM, нали, появи се дори езика Hack. Не знам дали сте го чували. Това е малко като интелигентен PHP. Готин PHP, който е с класове, с типизация, с разни неща. Това е малко като, ако си спомните, в JavaScript-а има един език, който се нарича TypeScript, или това е интелигентен JavaScript, с типове, с културни фичери. Лека по лека, ето PHP, хак езика, прилича много на PHP, но е нещо като Java. В него има дженерици, nullable type-ове, има си ламбди и така нататък. И всъщност той се превежда или транспилира до нормален PHP. И той идва с тази HHVM, която е разработка на Facebook. Сигурно знаете. И всъщност Facebook, за да се оптимизират работата,
направиха този HHVM, защото PHP по принцип е малко по-бавен, отколкото ми се иска. Значи в последно време и Zend, тия, които са главния двигател, все едно това е както Microsoft движи C-Sharp и Oracle движи Java, така Zend фирмата движи PHP. Значи Zend, хуред, да кажем, че ще отидем в Zend. Zend движи PHP общността. И Zend Engine е всъщност, как кажа, производителя на PHP, главния драйвер. Това е една такава корпорация Zend, която е доста голяма. Тя прави тренинги, тя прави сървърни платформи, тя прави PHP поддръжка, услуги, сървъри и така нататък, и така нататък. Големи са. Те са хората, които решават общо взето. Не само те, но те са основните, които решават какво ще има в PHP платформата. Да, в днешно време PHP е съвремен обектно ориентиран език за сървърна web разработка. Обръщам внимание за сървърна web разработка. Той не става за клиентска разработка, не може да замести JavaScript, не става за мобилна разработка, не може да замести или поне не му е типичния пример. Той комбинира процедурно програмиране, обектно ориентирано програмиране и функционално програмиране, както всички съвременни езици, като да кажем JavaScript, Swift, C-Sharp, Python и така нататък, и има съвременните парадигми и технологии. Всичките ORM, Dependency Injection и всички неща, така че подходящи за малки и за големи и сложни web проекти. Така че PHP вече не е език за мазачи. Даже преди време, сигурно някой тук ще се намери да ме чува, аз обяснявах как PHP езика на мазачите и т.н. Тия дни минаха. Просто минаха. Това беше преди, да. То преди JavaScript беше пълен тъшак, ще я кажа. Нали? Но в момента има съвременен JavaScript, в момента има съвременен PHP и тези неща много се промениха. Така че PHP става за качествени web проекти, добре структурирани, добре направени. Нали? Има някои проблеми заради липсата на добре развита статична типизация, заради това, че някои пишат мусака, но по принцип той позволява вече да се ползват добри практики, да се пише качествен код, да се ползват съвременни парадигми за разработка и общо взето е на подобно ниво като Java, C Sharp и Node.js. Сега тук може много да се спори, но общо взето става за всичко. И дори има една общност, която казва пишете PHP правилно, PHP the right way, и тези са наистина много добри. Това са хората, които прокламират, абе, използвайте както трябва бази данни с MySQL extension, с PDO, с леери и така нататък, с абстракции, ползвайте dependency injection, inversion of control контейнери и така нататък, ползвайте сървърни деплойменти върху, нали да кажем, с Nginx, с препроцесинг истории, с модули, с контейнери, с докери, ползвайте виртуализация, ползвайте Vagrant, ползвайте не знам си какво, ползвайте кадърно, имаме ето тук се обяснява как да пишем код стайла, тук имате наречените PSR 0, 1, 2, 3 и 4, които ви казват точно как трябва да е форматиран PHP кода. Ето, нали, пример, че след функцията трябва да, скобата да е на нов ред, а след if трябва да е на същия. Това е малко странно, защото в C-Sharp винаги е на нов ред, а в Java винаги е на същия ред, а пък в PHP е миксирано. Малко странно е, но така се го измисли. Просто иска да ви покажа, че има PHP the right way и всъщност PHP вече не е език за мазачи и за некадърници, или как да го кажа, както някои спекулират. Както и самия аз съм казвал преди 10-15 години, PHP вече е една съвременна, сериозна платформа за web разработка. Просто я усъвремениха, просто я направиха, въпреки че има остатъци от миналото. Примерно, в момента стринговите функции са мусака. Няма един хубав клас стринг, в който, както в обектно ориентираните езици, с който да си работиш нормално, нали, с текстови данни. Освен това, Unicode все още продължава да е драма. Има решение, но продължава да си е драма. Native PHP-то не поддържа Unicode, така нататък. Така че, какво е PHP? Ами скриптов език, т.е. език за поредица от команди, за сървърно веб програмиране. Т.е. това е специализиран език. Значи има езици с общо предназначение, като например C-Sharp. C-Sharp става за web разработка, става за конзолни приложения, става за web приложения, става за мобилни приложения, става за десктоп приложения, става за embedded приложения и за микроконтролери и така нататък, докато PHP е общо взето за web разработка. И то от страна на сървъра.
Докато JavaScript е език за веб разработка и от страна на сервера, и от страна на клиента, пе може да се ползва и за други неща. Сега сигурно някой ще каже, че може да имаме PHP за mobile apps. Да, има такива фреймворци. Ето, Zend имат Zend on the go. Има FAP, нали, което е някакъв си фреймворк там, който ръмва PHP интерпретатор в такава в веб среда и позволява да правите web application и нещо бавничко зарежда. Но, но общо взето си е малко... Нали, сигурно има PHP embedded. Embedded. Added for microcontrollers. Предполагам, че има някаква история. Но май няма. Тоест за IoT, PHP за IoT, малко нещо. Тук има някаква web платформа за Internet of Things, базирана на Arduino и в PHP и дъра-дъра. Обаче си малко... Абе, все едно, че ще леща с боксови ръкавици. Не, не е това нормално. Може, но не е нормално. Какво е LAMP? Това е платформата Linux Apache, PHP и MySQL, в която ви имате Apache Web Server, имате Linux среда, имате cron jobове, имате MySQL, имате PHP. Това е за малко по-напред, нали? Така че в момента не мога да разкажа. Не е уместно да разкажа твърде много. И какво е PHP Framework? Значи, първо, какво е фреймворк? Това е технологична рамка. Това е платформа. Тоест, това е нещо, което ти дава една голяма част от функционалността, ти я дава на готово. Ще разгледаме една от тях. Да кажем Laravel. Laravel е една от най-съвременните PHP фреймворци. Какво ти дава този PHP фреймворк? Ами, дава ти много неща. Дава ти една, как кажа, рамка, в която влизаш, и ти казва, трябва да имаш модели, вюта, контролери. Деплойваш върху HHVM, между другото, и PHP 7.1 и т.н. последни версии, за да е бързичко. И общо взето имаш фреймворк, който ти осигурява основните неща. Сега може би трябва да влезем в документацията. Какво ти осигурява? Ами, осигурява ти разни неща, като работа с бази данни. Т.е. имаш концепция как работиш с бази данни, как се свързваш с MySQL, с SQLite и подобни неща, как се описваш данните и как си правиш заявки и си връщаш с ето този, само мен да го видя, Eloquent ORM, с него как си правиш ORM-а. Значи, ако някой е чувал за... да кажем Entity Framework в C-Sharp или за Hibernate в Java, може би знае, че Eloquent е нещо подобно. И тук вижте, става просто пак за класове Illuminate, Database, Eloquent, Model. Значи тук имаме namespace, имаме класове, наследяване и така нататък и така нататък. Тук дефинираме декларативно разни таблици и колони. Имаме Code First Approach, при който се... Така, тук имаме нещо като линко, което го имаме в съвременните езици за програмиране като C-Sharp, Language Integrated Query и така нататък, и така нататък. Тук искам да ви покажа, че всъщност един фреймворк решава много, много проблеми. Значи той решава въпроси, свързани с MVC, с архитектурата, че има шортиране, само че тук май не можах да го отворя. Че имаш ротиране, право бе, не мога, съжалявам. Имаш ротиране, имаш контролери, реквести, вюта, сешън, управление и така нататък. Т.е. той ти дава някаква рамка, имаш вградена автентикация, логин, логаут си правиш по лесен начин, имаш конзола, с която се занимаваш с колекции, с файл сторидж, с евенти, с изпращане на мейли, нотификации, опашки, кеширане и така нататък. Имаш бази данни, поддръжка на различни неща, както и система за кеширане Redis, която е Key Value Store, имате ORM Framework, Eloquent, имате Unit Testing Framework, вреден с мокване,
В смисъл, доста сериозна разработка си е направена в рамките на PHP. Така че MVC фреймворките са технологични рамки, които ти дават да пишеш качествено проекти. Практически всички сериозни PHP разработки ползват фреймворк. Няма изключение. Тоест, това с портал отдолу има някакъв фреймворк. Дали е някой от големите, като Eloquent, Laravel и подобни, или някакъв друг, не знаем, може да пробваме Build with и да видим дали нещо ще ни даде. Това е един сайт, дето инспектира други сайтове и казва, ето вижте, това ползва Apache Web Server, Nginx, Google App for Business, ползва PHP, очевидно, ползва разни, не знам дали ще успее да хвани фреймворка, защото все пак той ползва jQuery като фронтенд технология, модернайзери, Webpack за пакетиране на HTML, CSS и другите неща, разни фронтенд фреймворци, RSS, пък JavaScript, пък HTML5, но тук не може да знаем дали имаме PHP фреймворк, PHP, PHP фреймворк. Не, това е друго, SPF е съвсем друго. Тук имаме Flash и PHP. Не, този сайт няма как да разбере. Не е много лесно да разберем кой сайт с какво е правен. Там, популярни фреймворци са, да кажем, Symfony. Сега ще ви го покажа. Той е така, може би най-масовия, може би лидера, въпреки че Laravel така трупа популярност последно време и някак си според мен е по-умно направен. Laravel е може би сред лидерите. Той е много прилича на ASP.NET MVC. В смисъл, просто все едно някой C-Sharp програмист го е прекопирал. Имаме Code Igniter като фреймворк, т.е. това е пак работна рамка, върху която ни стъпваме и се правим приложенията върху него и с нея някак си, вижте какво печелим. Печелим, че имаме общо взето добър перформанс, имаме си документация, имаме, тук не е добре обяснено, но общо взето повечето фреймворци правят едни и същи неща. Често срещаните така неща, които ви трябват в едно веб приложение, например, извличане на данните, например, логин, логаут и така нататък, те си ги поддържат. Ето го, Ito е друг пример за PHP фреймворк, в която има, нали, приключови концепции, примерно той има компоненти, има евенти, пропъртита, сервис локатори, има концепция за работа с бази данни, има концепция за работа с юзери и данни, за форматиране на данни, за security автентикация, за кешинг, за правене на веб сервери, сервиси и така нататък, за правене на виджети, примерно има си GridView, такава компонента, която директно рендира такъв грид, т.е. табличка. Имаме Zend Framework, който губи позиции, защото е много тежък, много сложен, много такъв, въпреки че, нали, виждате ли, че има 127 милиона и така нататък, все пак това е от производителя. Това е деца вика от Microsoft на PHP-то. И KPHP, тя вече почна да умира, беше една от първите фреймворци. Това съм ви дал примери, има още много. Наистина, има много са. Така че всички сериозни разработчици ползват PHP фреймворк. Това е положението, защото иначе кода става неуправляем и много труден. Тук съм ви дал част от технологиите, които един PHP програмист трябва да знае. Трябва да знае, разбира се, езика PHP, основните парадигми в него, синтаксис, как се пишат функции, класове, обектно ориентиран програмиране и така нататък. Трябва да знае MySQL езика SQL, трябва да може да работи с таблици, с връзки, да прави заявки, да групира данни, да извлича, да инсъртва и така нататък. Трябва да знае поне един фреймворк от сорта на E, или Symfony, или Laravel, или Code Igniter и така нататък. Трябва да познава поне една платформа за препоръчване LAMP,
Може и да е работил с XAMPP, но общо взето LAMP се ползва в практиката. Никой не хоства PHP под Windows. И да познава малко Linux конзолните команди, да има представа от Apache сервера, как се настроят HTTPD, conf примерно и така нататък. Да работи с MySQL или MariaDB, което е долу-горе едно и също. И да може да програмира на PHP и да разбира от web разработка. Разбира се, трябва да разбира от Apache сервера и така нататък. И да знае фронтенд технологии, т.е. да знае HTML, CSS, всичките неща около CSS, да кажем Bootstrap и фреймворци за CSS, да знае HTML добре, там формички, да знае HTTP протокола, тук съм го пропуснал, да разбира по-малко от JavaScript, за да може да развижва страничката, от jQuery, за да си прави по-лесни нещата, да вика REST сервиси през някакво REST API, може би с jQuery или друга технология, ползвайки Ajax, и да прехвърля данни в JSON и да ги налива в дом дървото, за да развижва веб страничките. Изглежда сложно, голямо и много страшно. Всъщност в софтуни ние за около една година тия неща всичките ги минаваме, и то в много голяма дълбочина, на доста професионално ниво, така че аз заобщо не се притеснявам. Човек, който му се учи, може да ги научи. Вижте, изглежда много, но това е програмирането. Значи, ако готвач може да станеш, нали, някакъв готвач там, да режеш картофи, да печеш картофи и да правиш салата, нали, за две седмици или за една седмица или за три дни, то в програмирането, нали, една година е някакъв абсолютен минимум, ако си сериозен и кориш и програмираш всеки ден. Ако някой ви обяснява как ще дойдете на един курс, който е един месец интензивно или е три месеца, два пъти седмично, ще станете PHP програмист, да знаете, че това няма да се случи. Този човек или ви лъже, или просто ви спестява част от истината. Например, че трябва да не сте начинаещи, или просто, че трябва да вложите още 5 пъти по толкова време вкъщи самостоятелно. Просто няма как да стане. И така, как се става PHP разработчик, ми как се става всякакъв друг разработчик. Аз много пъти съм ви казал, че езика за програмиране няма значение. Както ако искате да станете шофьор, няма значение голямо каква кола карате. Значи, шофьора и на Шкода, и на Варбург, и на последен модел BMW трябва да може да кара. Ако той не може да завива, ако той не може да следва пътя, ако той не осъзнава, че преди завой, нали, се намалява в 180 градусов завой, не се влиза с 150 км в час, нали, той не може да кара. Има си неща, има си принципи, има си умения, има си създаване на рефлекси и нататък. Така че трябва да ви умения по програмиране, т.е. да разберете от писане на код, това са цикли, масиви, това са условни конструкции, работа с данни, това е програмна логика, да разберете какво е алгоритъм, как работи, че имаме поредица команди, че може да разклоняваме кода и така нататък, да разберете от основните неща, да работи там с списъци, с масиви, асоциативни масиви и така нататък. Да си развиете въобще алгоритмичното мислене. Т.е. способността е една голяма задача да я разбите на парчета и тази задача да бъде решено всяко едно от парчетата по някакъв умен начин и да сглобите решението на задачата. Всеки един PHP разработчик и всеки един програмист трябва да владее основите на компютърните науки, т.е. разни фундаментални знания трябва да има и основите на софтуерното инженерство. Към фундаменталните знания аз причислявам структури от данни, алгоритми, познаване, ако щете, на малко компютърни архитектури, познаване на концепцията за базите данни, познаване на концепцията на мрежовите технологии, мрежовата комуникация, мрежови протоколи, HTTP, работа с концепция за фронтенд, бекенд, сървърно програмиране, бекенд програмиране, фронтенд програмиране, фулстек програмиране, концепции от софтуерното инженерство, като например методики за разработка, някакви парадигми за управление на проекти, като Kanban Board, като Scrum, неща като работа с source control системи в екип, работа с Git, GitHub и подобни неща. Това са неща, които всеки един програмист ги знае или поне трябва да ги знае, ако е минал между капките, ами браво, но общо взето работодателите го искат и тези неща се подразбират. Тоест всяка една обява за работа подразбира тези неща и, разбира се, добавя технологиите. Значи технологиите са само едни 20-30% от това да бъдеш добър програмист. В случая в PHP трябва да знаеш
технологиите от PHP екосистемата. Това са от една страна технологиите за сървърна разработка, PHP, LAMP платформата, MySQL базата данни, езика SQL, работата с PHP като обектно-ориентирано програмиране, като концепции, като основни библиотеки, като там, примерно, ако щете масиви, сървърна разработка, асоциативни масиви, примерно, функции, извикване, инклудване на файлове и подобни, както и фронтенд технологии, HTML, CSS, JavaScript и нещата около CSS, прямо фреймворци, като Bootstrap, като SAS и LESS технологии, JavaScript фреймворци, като jQuery и подобни, разни тулкитове за юзер интерфейс, като Kendo UI, да кажем, като Sencha и подобни, и дори по-тежки фреймворци, като да кажем Angular или React.js. Така, и разбира се, PHP MVC фреймворци. Едва ли ще вземат на работа дори и като джуниор, ако не сте работили никога с MVC фреймворк, защото това е аматьорско, това е изоставало, това е нещо, което се правиш, че да не ползваш някаква форма на PHP фреймворк, дори фреймворк пишем от теб самия, е признак на това, че не си добър програмист. И си някакъв такъв аматьор, който чел не дочел и не доразбрал. Всичко това накрая трябва да завърши с натрупване на достатъчно практически опит, т.е. работа по проекти. Това може да са учебни проекти, примерно дай сега си направим мини Facebook, дай си направим нещо като Twitter, дай си направим нещо като Instagram, си качваме картинки, си ги шерваме и т.н. Да, това е супер. Или пък може да е практически опит на работа. Почвате като стажант, отивате и самолите някой да вземе без заплата, само и само да трупате опит. След това той почва да ви плаща, само че ви плаща малко, защото ви му стоите на главата и му губите времето. В един момент почвате да ставате продуктивни, да кажем, след половин година и той ви дава вече истинска заплата, да кажем, за един джуниор може да очаквате 800-1000 лева, нещо в този диапазон. След това ставате по-печен девелопер, натрупвате 2 години опит, почвате вземете 2500-2000 лева, след още 5 години почвате вземете 3000 лева или 4000 лева, зависи колко добре се развивате, колко са добри и т.н. И след още 2-3 години ставате технически директор и вземате 8000 лева чисто. Примерно, това е някаква нормална стълбица за разработка за PHP, разбира се, ако се развивате добре, защото не всеки се развива добре, има хора, които си остават джуниори и след третата година просто не се учат и нямат данни за развитие. И така че web разработчик се става с тези основни стъпки. Натрупваме умения по програмиране, т.е. да кодим, развиваме алгоритмично мислене, как става това с много решаване на задачи. Няколко стотин до 1000 задачи, нали, върху масиви, върху стринг, върху текстообработка, върху числа, върху какво ли не, като ги решите и ви натрупвате едно алгоритмично мислене. Затова на времето в училищата се учеше информатика, те сега забраниха, защото имат много акъл и се учи само в специализираните гимназии. Затова на времето имаше олимпиади и хората, които ходят по олимпиади, те имат ето тези неща на много силно ниво. Примерно сега колегите, които ще водят Python курса ми, те са 9 и 10 клас ученици, или 8 и 9 бяха, и те са алгоритмаджи, те са олимпиададжи, те имат това на страшно добро ниво. Добавили са Python за 2 седмици, те могат да добавят нов език и нова технология за 2 седмици, без проблем. Тези неща те струпат цял живот. Основи на компютърните науки и софтуерното инженерство струпат и ги цял живот. В смисъл, ако не сте работили с клауд системи, ами ето това е едно знание фундаментално, което трябва да го разбирате. Концепцията за виртуализация, за контейнери, за клауд хостинг и така нататък. Или примерно концепцията за от дискретната математика, за да кажем, за стейт машини и крайни автомати, нали, които са регулярните изрази. Тоест, това са много неща. Прямо ако искате да направите парсер, ще ви трябва някаква граматика и такива неща. PHP и web технологиите, много хора тръгват от това. Дай сега ще уча PHP, ще направя едно скрипче, да печата числа, после ще направя едно скрипче, дето прави логин форма, после сесията, после това, накрая ще правя ни заявки към базата и ще почна да работя. Без тези трите ще станете някакъв къв да е кодер, нали? Може и да почнете работа, факт, но не станете добри. Моята мисия, като човек, който преподава кадърно и произвежда професионалисти в софтуерната индустрия, е тези неща да се учат заедно,
и да се учат стабилно, сериозно и да произвеждам качествени девелопери. И мога ви гарантирам, че всеки, който научи тези неща по нашата учебна програма, която е в SoftUni, която е много добре съобразена с всички тези особености и начини на учене, който има среден успех над 5, общо взето му гарантираме намиране на работа и до сега не е имало проблеми с човек, който има добър успех, има желание да работи, няма някакви, как кажа, извънземни очаквания от сорта на 3000 лева начална заплата, с лекота му намираме работа. Имаме кариерен център, който това им е задачата. Значи те, ако ви намерят работа, и тези имат бонус. Така че намират, повярвайте ми, намират. И работим с над 100 фирми, може да всъщност може да се видят, де, ето тук на SoftUni, Companies, това са фирмите с писмени договори. Ето тези са с договор в писмен вид. Нали? Иначе има още много, които, нали, на стил, дайте ми работа. Дайте ми, намерете ми програмист. Добре, докъде бях стигнал? До това. Все още няколко думи. Езика PHP, аз вече минах през него. Това е скриптов език за сървърно програмиране. Пак обръщам внимание, това е специализиран език. Тоест, на него се прави web приложение. На PHP не се прави десктоп приложение. На PHP не може да напишете софтуера Microsoft Word. Него може да го напишете на C#, може да го напишете на Java, може да го напишете на някакви други езици, но не и на PHP. На PHP не може да напишете, примерно, Google Maps за телефон. Не е за това правен PHP. Просто не е за това. Тоест, това е специализиран език за правене на уебсайтове, уеб приложения, уеб сървърна разработка. Обикновено винаги се ползва PHP плюс MySQL заедно. Платформата почти винаги е LAMP, Linux плюс Apache плюс MySQL плюс PHP. И разбира се, има много cloud платформи. Само ще ви покажа примерно Heroku. Ето с тази платформа. Това е най-голямата cloud платформа за хостинг на приложенията, е наречения как се каже, Software as a Service платформ, която има за PHP, за Python, за Go, за Ruby, за Java, скоро ще имат и за C#, но още не са го пуснали, защото C# скоро е open source. И всъщност може да поразгледате как може да пишете на PHP и да деплойвате. Значи, крейтвате си някаква Heroku инстанция, след това си описвате разно тук репозиторите и подобни, и някакъв проект успявате да си го качите през Git. Тук са разни, тук има Twig, пък Symfony, па не знам си какво, па не знам си що. И в крайна сметка си пускате PHP Application. Само давам пример, нали? Heroku е, може би, най-така популярната платформа, която е безплатна за малки приложения и за по-големи почва да се плаща, което е хубаво за вас. И за фреймворците вече говорих, имаме Symfony, Laravel, това са може би лидерите, и още 5-6 много. Пазарът е много фрагментиран, няма така типичен лидер, нали, който както е в Java, нали, примерно в C#, се знае ASP.NET, MVC, това е лидера, всичко останало е малко екзотика. Тук не може да се каже кое е екзотика, много фреймворци, даже много фирми си правят абсолютно техни собствени фреймворци и си работят върху тях. Но всички сериозни PHP проекти ползват PHP фреймворк. Абсолютно всички, няма изключение общо за това. И така, вече споменах за фронтенд разработка, значи един програмист трябва, на PHP трябва да разбира доста добре от HTML технологиите и JavaScript. Сега, обръщам внимание, че има огромна разлика между езика HTML и платформата HTML. Това е много различно нещо. Платформата HTML 5 е ето това нещо. Значи, това е HTML език, DOM, спецификацията за човъркане из DOM дървото на браузъра. Това е езика JavaScript, който е, се нарича още ECMAScript. По стандарт разни апита за работа с URL-и, с енкодинги, всичките му CSS фичери, който е учил CSS, знае за какво става дума и т.н. След това всичките му стандарти за работа с Canvas, с WebGL за графика, с SVG, с шрифтове, LOF, за анимации, математически истории, апита за плеване на аудио, на музика, на филми и на видео и така нататък, разни notification апита, messaging, channel messaging, full screen апита, geolocation, touch апита, вибрация и т.н. апита за
проверяване на батерията на телефона, сторича пита, вградените бази данни, например, имаме API за четене на файлове, real-time комуникация, WebRTC протокол, ObjectRTC протокол, WebSocket, WebSocket API-то, Push API-то и така нататък. Тоест, разбирате ли, че всъщност HTML5 платформата не е езика HTML. Езика HTML е това. Тоест, под 1%. Под 1% хора. Езика HTML е част от HTML платформата и едно от този списък. Погледнете. Едно от този списък. Така че много хора си мислят, че платформа HTML5 нали, е нещо, което може да го научиш за една седмица. Не, не можеш. Платформата HTML5 за няколко години, ако здраво пишеш и я ползваш, може да я научиш. Така, ние в софту ни учим част от нея, защото не е нужна цялата за започване на работа. И така, в крайна сметка, PHP винаги работи редом с HTML и CSS, защото PHP произвежда динамична веб страница, което означава динамично генериран HTML, с ползване на JavaScript, по някой път и JavaScript е динамично генериран, с ползване на CSS, по някой той е динамично генериран, т.е. парчета от него идват от базата данни. И, разбира се, често пъти PHP програмистите се занимават с JavaScript базирана web front-end разработка. Аз ви показах преди малко на този сайт с портал. Нали? Видяхте, че не знам къде отиде, че всъщност има доста JavaScript. Прямо като сложим тук, да се премести това, като сложим мишката, но това е JavaScript. Нали? Е това, което се сменя е JavaScript. Ето тая количка, която пътува тук, също е, се прави с JavaScript, защото вижте, че това не е картинка. Това е текст и картинка, която се движи. И те нататък, и те нататък, и те нататък. Всичко това са яко JavaScript. Ето това, например. Вижте ли как се мести? Това е JavaScript слайдър. Тоест, фронт-енд технологиите, ще ми или не ще ми трябва да ги научим. За да работим като PHP програмист, трябва да знаем DOM, трябва да знаем Ajax, трябва да знаем REST, трябва да знаем jQuery и така нататък. Ама що ли ви го приказвам всичко това? Дайте да го видим, те са си го написали. Ето ви, PHP Developer няма да ви давам. Ще ви дам Junior и тук PHP Developer, че малко... това е интересно, какво разбират под Full Stack PHP Developer тези хора, защото малко е спорен термина. Така, PHP Developer трябва да работи в тая фирма, минимални изисквания, PHP 5, трябва да знаеш и OP5, т.е. съвременен PHP, трябва да разбираш от база данни SQL и различни бази данни, трябва да знаеш PHP MVC Frameworks, например Symfony или Zend или Laravel, трябва да знаеш JavaScript и jQuery, трябва да знаеш малко Linux и подобни неща. С коева излагах? Спомните ли си? С нещо излагах ли? Че трябва да знаете ето тези неща, които са тук. Просто. Или поне да имате понятие. Начални знания. Това, което не са ви написали, е, че трябва можете да програмирате. Там не го пише, но го искат. Трябва да знаете алгоритмично мислене. Трябва да имате идея от компютърни науки и софтуерно инженерство. Не е написано. По някой път, между другото, ето тая част, знаете ли под каква форма я пишат работодателите? Пишат, че искали дегри, че искали всъщност университетска степен. University degree, дъра-дъра. Тук казват, че да си печене и да си свестене по-важно от университетски дипломи. Те са готини, поне се оказват в прав текст. А има фирми, които пишат, че търсели университетска степен, която е пълна глупост, не го искат, а те всъщност те искат ето това. Те искат ето това, защото казват, добре ли ти, ако си карал 5 години в техническия, все нещичко си научил за софтуерното инженерство, все нещо си научил за компютърните науки, все имаш идея, нали, от някакви бази, прямо бази данни малко, може би малко веб, може би обектно ориентирано програмиране, може би имаш идея от инженерство и т.н. Затова го пишат. Много маят на такива, защото лъжат в прав текст. Ако дойдеш без дипломата, взимат. Ако си добър, обаче пишат, че едва ли не искали. Както за щастие не попаднахме на такава обява, но виждате, обзето нещата такви са. MySQL, Ajax, JavaScript, PHP и подобни. Да видим следващата обява. В следващата обява какво искат? PHP, MySQL, HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Bootstrap,
Точно все едно са прекопирали програмата на софтуни за обучение на PHP програмисти. Почти едно към едно е точно каквото учим ни. Не случайно е това, разбира се, защото ни съобразяваме и следим индустрията. Между другото, тая седмица правихме много подробно проучване на индустрията, поредното, за да си обновим учебните програми. Но обзето търсят едно и също нещо. JavaScript, Less, Bootstrap, HTML5, CSS, Ajax и яко PHP. 3 години experience with PHP. Разбирай, че търсят ето тези 4 неща и да си ги правил дълго време. Сега искат 3 години експириенс, ама ако имаш една година или си завършил с 6-ца софтуни, това се явява на 3 години експириенс, зависи. Това с експириенс е много неточна мерна единица. Няма число. Какво значи добър и много добър? Може 3 години да съм играл футбол и пак да играя слабо. Може да съм играл малко и да съм добър. Също е в програмирането. Така, разни експириенс с фреймворци и Drupal и WordPress, и тук казват, започвате на начална заплата от 3000 до 4200 лева чисто на месец. И има хубав локейшън, и тенис на маса, и дара, и може да си работиш и откъсно, и има един път седмично масаж. Ех, вижте какви тая фирма. Колко се хвалят. Иска да ви покажа, че всъщност да си PHP девелопър е добре платена, перспективна и хубава, прекрасна, съвременна професия. Вече PHP не е езика на мазачите, както беше при 10-15 години, и се пишат сериозни, хубави, съвременни веб приложения, но трябва да знаете PHP, MySQL, HTML, CSS, JavaScript и подобни неща. Трябва да знаете PHP-то, платформата LAMP, фреймворци, основните там неща от web платформата, и вече тук са по-адванс неща, които може и да не ги знаете. И добре, как да станеш PHP девелопър? Аз имам много проста рецепта. Описваш се в софтуни и завършваш PHP професията. Значи, ние имаме първо един курс по основи на програмирането. Между другото, скоро ще почнем и с PHP, но няма абсолютно никакво значение с кой език ще започнеш. Повтарям, хора, няма значение с кой език ще започнеш. Няма значение с кой език ще започнеш. Няма значение с кой език за програмиране ще започнеш. Трябва да се научиш да програмираш. Съжалявам, че съм толкова груб, но хората трябва да се научат първо да програмират. Да, концепцията за образование в софтуерния университет, ние като лидер, като така може би най-силните, най-яките на пазара, започваме с една програма, която трае около година, година и половина, може би и повече. Имаме едно кандидатстване. Кандидатстваш за безплатен начален курс по основи на програмиране. Кандидатстваш и те приемат общо. Заето приемаме почти всички, освен ако не свършат местата, което понякога се случва, но в повече случаи успяваме да приемем всички. Този курс е 1-2 месеца. Programming Basics. Може да го карате на C-Sharp или на JavaScript или на някакъв друг език за програмиране. Прямо в момента е отворен с JavaScript. В София е с C-Sharp по градовете в 7 града. София, Пловдив, Русе, Стара Загора, къде беше Бургас и Варна, мисля, че бяха градовете. И Велико Търново. Така, след това имате приемен изпит, с който имате право въобще да влезете в софтуерния университет, който са 6 задачки там. Той курс е безплатен, първия, за да може да дойдете и да пробвате. Аз не искам да вземам пари на някой, който не става за програмист, или не му е интересно, или не му е хубаво, или не иска да работи. Тук на приемния изпит се вижда дали той е въобще дали ще стигне до приемен изпит и дали иска да го вземе и дали иска да учи. След това преминаваме през тези наречения тех модул, който е 4 месеца. В него учим езици и технологии за софтуерна разработка. Там учим малко PHP, малко JavaScript, малко C-Sharp, малко Java. Учим концепции като език SQL и базата данни MySQL. Учим неща като HTTP и web протокола, GET, POST заявки и подобни неща като пращане на web формички, поемане на данни като HTTP сесия, въобще web development. Учим неща като организиране на кода, работа с класове обекти, правене на MVC framework с разни патърни като front controller, като router и подобни неща.
архитектури, говорим за фронтенд, за бекенд, за full stack разработка, говорим за MVC архитектура, организация на проекти и така нататък. И това е 4 месеца. Както и, разбира се, се учим да програмираме сериозно, като тук е учим яко масиви, работа с колекции, работа с стрингове и текстова обработка и много други неща. След това минават професионалните модули. Във вашия случай това са 3 модула. Тоест, тук са 3 по 4 месеца. Единия модул се казва JS Core, т.е. основи на JavaScript. Другия модул се казва PHP Web, т.е. той е най-така, най-много съдържа думичките от обявите. И другия се казва HTML and CSS или още Web Basics. Web Basics. Тези модули, значи какво стана? 4 месеца, 4 месеца, 4 месеца, година и 8 месеца е пълната програма до дипломирането в софтуни. Разбира се, стартирането на работа е някъде след първата година. Може вече да започвате да търсите, или ако сте добри, разбира се, ние ще ви намерим през кариерния център, който това му е работата, и те са длъжни да ви намерят работа, ако имате добър успех. Това затова им се плаща и ако ви намерят работа, ще вземат повече пари самите хора, които работят там. Така че ще ви намерят работа. Повярвайте ми, стига да ставате. Тоест да отговаряте на изискванията на фирмите, а изискванията на фирмите са ето това, което учим тук. Вижте сега. Същото, което ви рисувах. Почваме с Programming Basics. Това е оня курс, който е 2 месеца безплатно. Той се води постоянно, всеки месец започва така група, присъства на онлайн всяка. Следва тех модула, който учите програмиране по-задълбочено и софтуерни технологии. Да, това нещо не е на езика C-Sharp, и това, не е на езика PHP и това не е на PHP. И запомнете, ще го повторя за хилядни път. Езика няма значение. Тук трябва да се научите да кодите, да програмирате, да мислите. Тук се учат първите две неща. Ето тези две неща. Ето тези две неща се учат в ето тези два курса. И без тях не може да станете добри програмисти. Не без тези курсове, а без уменията от тези курсове, защото ви може да намерите тези умения от друго място. И така, софтуерни технологии е много важен модул, в който се запознавате с страшно неща. С HTML, с CSS, правите блокчета, с формички, с сесии, с PHP, с MVC Framework, с Symfony, но се запознавате. Винаги научавате. Учим след това Web, JavaScript, пък DOM, пък събития, пък контролери, пък форми, пък след това малко Java, след това малко C Sharp, после правите Teamwork и защитавате разни проекти и така нататък. Така че показах ви тая част, всъщност трябваше да се върна ето тук, мисля, че. След това PHP професията, най-важният модул е този, в който учите PHP като език, т.е. учите цикли, масиви, обектно ориентирано програмиране, и в PHP MVC Frameworks, в случая ни учим Symfony фреймворка като основа и като най-използван, може би най-популярен, най-търсен на пазара. Разбира се, учите и яко JavaScript, учите и яко HTML, и в случая за PHP професията нещо, което също го търсят, WordPress, защото WordPress разработката се прави на PHP. И всъщност, ето това ви е PHP професията от гледна точка на технологии. Връщам се на този слайд, ето този. Значи, това го учат всички, които искат да се занимават с програмиране в софтуни. И аз страшно много държа на това. И ако ме чуя някой работодател, ще каже: Евала Наков, така трябва. Просто така трябва. Едва ли ще се намери някой да отрече, или че някой, който би наел човек, който няма умения по програмиране или няма алгоритмично мислене. Не вярвам. Такъв човек да може да започне работа. Учим това, след това учим по точка технологии. Ето това третото го учим частично. То не може да се научи, т.е. цял живот се учи, но все пак го учим частично в ето този курс. Защото тук се запознаваме с бази данни, с обектно ориентирано програмиране, с функционално програмиране, с софтуерни архитектури, с какво е сървър, какво е уеб, какво е мрежова комуникация и т.н. Но само се запознаваме.
Така че, частично нашия учебен план е направен да минем това Programming Basics, това е Programming Fundamentals, това е до някъде частично софтуерни технологии и след това яко PHP в 8 месеца и Web технологии, т.е. те са по-скоро 12 месеца, като най-важните започване на работа са PHP и MVC фреймворци, това е същината, това го има всички обяви за работа и HTML и CSS ето тук. WordPress също е полезен за PHP програмисти. JavaScript, ако не сте го взели, пак може да почнете работа, просто ще го вземете след това. Обръщам внимание, че в софто ни учебния план е предвидено човек да започне работа, тук има по друг начин дадено, е предвидено човек да започне работа преди да е завършил. Вижте сега. Започва да учи, учи около година, година и половина, започва работа. И бачка, практикува, взима заплата. След това учи още една година и половина, две, докато завърши и се дипломира. Което е нормално. Сега обяснете ми, често ли се случва в УНСС някой да е студент и да работи едновременно с това? Ами често. И в технически е така. Ами читавите хора почват работа много преди да завършат. И при нас така около една година, година и половина почваме работа. Сега за различните специалности има различни кредити, но PHP от скриптовите специалности, където се учи по-малко като обем, съответно просто защото професията е по-лесна. Това е положението. Добре, ами това ми бяха, мисля, че основните неща, така че аз ви разказах. Това е 2 месеца безплатен модул, пробваме програмирането, ако на кефи, кефи, ако не на кефи, ами не за нас, няма да го ползваме. Оттам нататък имаме това е технологичния модул, в който се учим общо взето да програмираме на едно добро ниво и се запознаваме с основите на софтуерните технологии, компютърните науки и софтуерното инженерство. Само се запознаваме. По-нататък в професионалните модули, които са това PHP, WebJS, Core Web Basics, изучаваме професията. Значи, получава се година и 8 месеца от старта до дипломирането, като след около една година е нормално да започнете работа. Година, година и нещо е нормално да започнете работа, да започнете да вземате едни 800 лева, да кажем, 1000, нещо такова е нормалното. И така, минавам вече на вашите въпроси. Надявам се ви било интересно. Аз даже ще публикувам и блог статия с всичко, което изговорих днес. И се надявам да ви запаля да станете PHP Web Developer, защото това е една хубава, съвременна, готина, доходоносна, търсена професия, която включва PHP разработка и JavaScript и web-базиран фронтенд. Така че след това има и много възможност за бъдещо развитие. Например, може да станете Full Stack JavaScript Developer. И така, въпросите. Вау! Няма толкова много въпроси. Бързо. На въпроса на Милен Георгиев. Пропусна да задам въпрос в предния стрим за JavaScript и си позволявам да го задам тук. SSD дискът при лаптопите абсолютно ли задължително за коректно за професията JavaScript? Да. Отговорът е, ако ще си купуваш нов лаптоп, лаптоп без SSD не си купувай. Сега, какво значи абсолютно задължително е? Ако нямаш SSD диск, просто ще работи бавно. Ако ти е окей да работи бавно, на някои хора им харесва, на други нямат избор, защото нямат пари или нямат просто възможност, окей. Аз ти препоръчвам SSD диск, който е 120 гигабайта, вместо 2 терабайта въртящ си диск. Повярвай ми, огромна е разликата. Перформанс. Виктория, здравейте, не съм сигурен дали уменията съм достатъчно за започване на работа стаж като PHP девелопър. Така имам 6-7 проекта тип To-Do List, блог, форум и други. Мисля, че нямам проблем с изпълнение на задачи, имам опит с Symfony, знам повечето неща, като Tweak, Controller, Senti, Doctrine. Готова ли си? Ами, според мен, за джуниор девелопър, ако всичко това, което твърдиш, че го знаеш, наистина го знаеш, защото едно е да твърдиш, а друго е наистина да го правиш. Едно е да си правила To-Do List от нулата, друго е да си го приписала от някоя книга, без да разбираш какво пише. Нали разбирам, не искам да те обидя, по-скоро обръщам внимание, че между учено и научено има разлика. Ако всичко опишено, наистина го знаеш, с кеф ще наймат. Обади се още утре в кариерния център, от софто ни извади контакти, ще свържат и ще намерим работа.
15 човека работят в NetInfo, сигурно ги знаете. NetInfo е най-голямата веб компания в момента в България. Тя държи ABVBG, разните му там QVC и какво ли не, те са тук. Портфолио ABV, GongBG и т.н. и т.н. Нали, това са сериозни... Пример ви давам, нали, за една сериозна компания, която работи с нас и постоянно наема хора. Има поне 15-20 души в това. Те са в медийния сектор. Даже ще мисля, че са, сега и купиха, и ние купиха и BTV, и там става много голямо укрупняване на нещата. Само ви давам пример. Те биха взели с тези неща, понеже деца вика спим бирата с човека, който прави там, наема хората и знам точно какво искат и така. Има ли по-точно кога ще има курс за PHP? В момента има курс за PHP Илян и този курс за PHP започва ето тук. Значи специално на Илян Стефанов отговаря. Softony.bg, отиваш, цъкаш кандидатствай и понеже езика няма значение, но в това съм абсолютно категорично убеден, записваш си ето този курс, защото те или иначе ще трябва освен PHP да научиш и JavaScript в София или онлайн и това ти е старт. След това нещо отиваш в приемния изпит, ако го вземеш, ще се занимаваме с теб, ако не го вземеш, чао, не може да се занимаваме с теб. С хора, които не могат да напишат форцикъл, не може да се занимаваме. Минаваш тех модула и записваш PHP Web специалността или Web Basics там, според която е наред. Сега тук не знам дали трябва да уточнявам, но всички тези специалности, нали, които са тук, не винаги ги има всеки семестър, как да го обясня. Ами по някой път единия семестър, примерно за PHP, единия семестър, да кажем, ще има това. JS Core има всеки семестър. JS Core има през семестър, а Web Basics го има всеки. И примерно, ако да кажем сега летния семестър няма JS Core, записваш Web Basics, след това това. Те са, не са dependent, т.е. могат да се карат в произволен ред тези трите курса. Трите модула, те са модули по няколко курса, извинявам се. Сега се намеря само въпросите, къде бяха. Така че, да, в момента има обявен PHP курс. Може би някои хора, като видят C-Sharp, бягат, еми, моите съболезнования, не дай па да учиш, щом се плашиш от C-Sharp. Щом се плашиш от това да научиш нещо повече. Нали? Това не е като да учиш английски, а ти казвата бе научи френски за по-лесно. Значи това е все едно да искаш да учиш, да ставаш шофьор и да кажеш искам Шкода. Ако не е Шкода, няма да уча. Ако не е PHP, няма да уча. Просто е грешно, обяснявам ви за хилядни път. Става ли за онлайн казино? Разбира се, че става. Някои от онлайн казината се правим на PHP. Какво ти е мнението за Falcon? Ами по-рядко използвана такъв фреймворк. Има предимства, има и недостатъци. Честно казвам, аз на Falcon не съм писал. Общо взето разправят, нали, че не мога да кажа достатъчно много. Една от фреймворците знам, че не се ползва много. Значи, сега принципно те казват, че е low overhead. Тоест, това означава, че това нещо е бързо. Тоест, колкото е по-джиджа фреймворка, толкова по-бавно повече неща прави. Само ще ви покажа пример. Вижте сега, един сайт на конференцията. Бройте колко време се отваря. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 секунди, докато ми заради началната страница на ето това. Ето ви пример за тежък сайт, тежък фреймворк и т.н. Но тук не ми пука. Но забережете Yahoo.com. 1, 2, 2 секунди. И се заради на мой интернет. Да не виждате, че той е по-бърз или примерно Dear.bg. 1, секунда. За една секунда той се отвори. Нали виждате, че има разлика? ABV, BG. Една секунда. Окей, секунда и половина. Виждате ли за какво говорим? Тоест, перформанса понякога е много важен. Принякога не е. Те казват, че това е lowest MVC. Така че, ако ви е, нали,
WoWarket и концепцията, че искате лек фреймворк с малко утежнени неща, бърз, може би Falcon ви е решението. Пак казвам, че не съм го ползвал и в толкова голяма дълбочина за него не мога да говоря, тук говоря по каквото виждам, че твърдят авторите. Java и JavaScript са трудни ли са като научаване? Ами лесни са. И с какво може да се съчетае? Ами Java се съчетава с JavaScript. PHP се съчетава с JavaScript. Всичко се съчетава с JavaScript. Защото JavaScript е единствен език, който може да програмирате в уеб браузъра. Тоест, ето тук, като натисна F12, на тая конзола пиша на JavaScript. Ето това, което го пиша в момента, е JavaScript. И като кажа console.locota+5, получавам Hello 5. И това е на езика JavaScript. Няма друг език, на който мога да пиша такива неща в браузър. Тоест, тук не мога да пиша на C-Sharp. Не мога да пиша и на Java Public Static Void Main String args. Само, че на Java трябва да е това. Това в браузъра не работи. Това е положението. Поради тая причина, всичко се върти около веб браузърите, JavaScript е абсолютно задължителен език за всички програмисти на света. Ховер или не, приятен или не, любим или не, това е положението. Никой не ви е питал, искате ли. Така, каква е твоята най-предпочитана CMS при система за сайтове онлайн магазини? Категорично WordPress. Голям фен съм на WordPress, водих и курс, мога да ви го покажа. Ето тук е Arimem WordPress курса. Напишете WordPress софтуни, може да го гледате безплатно. Прекрасен е и страхотни, невероятни сайтове правят нашите хора. Нали, примерно, ето този сайт за конфа е правен върху WordPress. Camp Softuni BG за летния лагер. Само, че е правен с една тежка тема, която е купувана с много големи картинки работи, но това е пример. Или примерно, сега мога да ви покажа някакъв друг сайт, правен на по-сложен и по-голям и по-хубав, който е правен на WordPress от нулата и той е доста сложен. Тук има learning система и така нататък. Ето, примерно, имат безплатни ресурси, онлайн обучения, стати, пакето тук вече има концепция с такова с learning система, където си взимаш обучението, па регистрираш се, па не знам си какво си, няма да показвам. По втория въпрос за e-commerce система, нещо си затворих браузъра, сори. Втория въпрос беше на кой беше този въпрос, момент, на Иван Димитров. Аз ползвам WooCommerce, иначе за по-сложни магазини Magento. Те са всичките върху PHP, ако ще се занимавате с не бизнес страната, юзърската, да подреждате продукти, да правите маркетинг, а с девелоперската страна, т.е. програмистката, PHP-то е абсолютно задължително, както и HTML, CSS и JavaScript. Така, може да им препоръчате книга да си купи HTML, CSS и WordPress, книга не, препоръчвам ти сайтовете от Softuni. Softuni, HTML, пишете и намирате ето този курс, който е абсолютно безплатен, може да си влезете и да си го вземете и да си гледате ето тези видеа, например ето и за responsive design. Теле, тук е написано, трябва да извадите ето това от януари. Да, това от януари аз говорих при responsive design и си отваряте ето тук видеото и си гледате Наков как ви обяснява за responsive design и за flexbox примерно в момента. Втория курс е за WordPress Softuni и той е част от основната програма и него сме ви дарили безплатно, даром, подарен като видео, ето го тук, разбира се, може да го запишете и си го платите и правите упражненията в клас, да получите помощ, което силно препоръчвам. И това е цялостен курс за WordPress, така че да, препоръчвам ги, готини са, като този курс е повече юзерски, т.е. как да цъкаме и да правим сайтчета, не е толкова за програмиране, има само едно нещо тук, свързано с две теми, свързани с програмиране.
Така, в хартиен вариант, ами не съм гледал книжния пазар, честно да ви кажа, не чета такива книги, но взето, аз какво правя, когато купувам книги? Отивам и виждам коя е книгата. Прямо пиша HTML, Amazon. Отиваме в Amazon и пишем някакви книги и гледаме тук всъщност ревюта. Значи, не е важно ревюта да са от Amazon. Важното е да са много. Нали разбирате, че ако 216 човека са купили тая книга и са дали мнение и са доволни на 4,5 от 5, значи книгата най-вероятно е добра. Ако 3 човека са доволни, значи тук не е много ясно. Нали? Разбирате, ето тази пример за по-лоша книга, може би ето тая е малко по-лоша. Нали? Разбирате, каква ми е моята концепция. Книгите, които са на българския пазар, ги има и в Амазон, в английския им вариант. Просто трябва да ги намерите и да видите. Така че това е моята препоръка за книгите. За избор, аз лично не чета такива книги и не мога да дам препоръка. Така, мнение за Laravel и MVC Framework. Има ли бъдеще професията PHP девелопери? Как фирмите подхождат към своите служители? Каква е работната среда? Проблеми? Уха, тук има 5-6 въпроса. Почваме подред. Борислав Якимов. Мнение за Laravel. Според мен, по мое мнение, Laravel е една от най-добре направените MVC фреймворци, като приятна работа. Като перформанс, като други неща, има си проблеми. Но като, как кажа, най-лесно за програмиране. Може би, защото съм пристрастен, може би, защото съм писал на SPNet MVC, искам нещата да се случват лесно с малко писане. Така нататък, Laravel е много добър фреймворк, има много хубава екосистема и така нататък, да, препоръчвам го. Той ми е любимия. Тоест, ако аз избирам за нов проект, в който аз трябва да програмирам на PHP, аз бих избрал Laravel. MVC фреймворк. Има ли бъдеще професията PHP Developer? Да, има бъдеще професията PHP Developer. Първо, видяхте какво е търсенето към момента. Второ, как си представяте тия 37% от интернета изведнъж да се стопят и да станат 2%? Вярвате ли в такива неща? Аз не вярвам. Така че идните 10 години ще има работа за PHP програмисти. Плюс това, всички PHP програмисти трябва да знаете HTML, CSS и JavaScript и като страничен ефект може да работят като фреймворк, като фронтендъри. Това е още една професия. Като страничен ефект може да работят и като JavaScript програмисти. Още една професия. Така че с завършване на PHP професията в софтуни ви вземате 3 професии и с всяко от трите може си изкарвате парите за много години напред. Как IT фирмите подхождат към своите служители? Ами обгрижват ви, защото няма. Общо взето, много са разглезани и па фитнесче, па масаж, нали го видяхте ето тук, къде беше, сега не си спомням къде беше, нали, четяхме го преди малко, па фитнес, па масажист и пък тимбилдинги 3 пъти в годината или на всеки 2 месеца, пък бонуси, пък работа от къщи, пък много си ги гледат, това ми е. Това е работната среда. Проблеми им почне, ами в повечето фирми работната среда е добра. Сега винаги има хубави фирми и лоши фирми. Сега все едно, аз да ти кажа, Шкодата лоша кола ли е? Гледай сега, има хубави Шкоди, има лоши. Има висок клас Шкоди, има нисък клас Шкоди. Има Шкода, значи аз бих предпочел една чисто нова Шкода, последен модел, най-високия им клас, пред всяка друга кола, Мерцедес или не знам си какво, която е на 10 години. Така че зависи от фирмата. Общо взето, в добрите фирми, които са повечето фирми са добри, защото е конкуренция, защото ако сте в лоша фирма и сте добър, ще избягате, общо взето средата е добра. Ето примерно в момента ини колеги водят Magento курс в Softuni и Symfony, даже айде, Symfony курс в Softuni. Ето ви пример за една добра фирма, която основи на Symfony. Ето това е курса. Това я водят от фирмата, тя е тук написана Stenic, мисля, че се водеше. Stenic, които са едни от най-добрите разработчици на уебсайтове и уебмагазини, особено на уебмагазини. Значи, постоянно печелят награди и т.н. Пример ви давам, нали? Един от нашите партньори, който работи само с PHP, търси PHP програмисти и мога ви кажа, че определено там средата, еха, тук са го направили с някакво изкривяване. Там определено средата е много добра.
В NetInfo средата също е много добра. Взете всичките, които са ни партньори. Средата е много добра. Какви проблеми може да има? Ами проблем може да има в някои фирми некомпетентен началник. Случва се човек, който иска някакви много къси срокове, който да кара да работите денонощно и т.н. Но, вижте сега, почвате работа, тънава кейс ви сменяте. Никой в България не може да ви заключи, дори да им се иска на работодателите. Няма такова законно основание. Не може да ви заключи. Най-голямото предизвестие е 3 месеца. Плюс това ви ще внимавате какво подписвате все пак. Така че няма проблем. Общо взето, почвайте работа и трупайте опит. Трупате ли опит имате? Колко повече опит имате, толкова по-голяма свобода. Така, Иван Петков, отскоро започнах работа като стажант, занимавам с Laravel, били ми препоръчал някакви ресурси, откъдето мога да го уча, веднага казвам Laravel Plural Site. Plural Site има прекрасни такива за Laravel обучения, Laravel видеоуроци, които са много добре направени и наистина мога да ги препоръчам. Това е най-големия нали, Getting Started, има модели, дати, Laravel 5, виждате ли, така. Това са за Laravel в Plural Site, иначе Plural Site се плаща $25 на месец, може да си го купиш, ще го плаща сериозно, ако искаш само да го пробваш. Има Plural Site Free Softuni форум, във форума на Softuni има инструкции как да ползваш Plural Site безплатно. Само, че аз съм ви го описал. 3 месеца безплатен достъп в Plural Site. Как става? Не, това е Imagine програмата. Така. Това е друго. Къде съм? Ето. Ето това прочети. Значи, ще си го стопираш видеото. Отиваш на Dev Essentials, джойнваш се, което е free, получаваш 3 месеца trial за Plural Site. От ето тук. И за Linux Academy и за още 100 неща. Добре, така че това е което мога да ти препоръчам. На английски са, нали, така. Нурхан Рафет, здравейте, запалих се единствено от вашите лекции, което благодаря. В момента съм пред в чужбина, ще уча мрежи главно, Cisco Windows Server, Windows Client. Въпросът ми е кой език мога да го съчетая, като за начало при нас, ами Python. Според мен Python е най-подходящия език. Защо? Защото учейки Linux, учейки Networking и така нататък, пътя ти един ден е да станеш DevOps. И когато станеш DevOps, езика най-вероятно ти е Python, Bash, Shell-ове и подобни. DevOps. DevOps с Python, съобщо заето. Има и с Ruby, има и с други, но това е езика, който аз бих ти препоръчал. Но няма значение, някакво програмиране ти трябва. Така, Кристина Никифоро, какво мислиш за PHP 7, какви са предимствата ми, основното перформанс? Много сериозно направиха, подобриха системата, значи PHP 7 перформанс. Ще се опитам да намеря някакво. Ето вижте за какво става дума. PHP 5.0, същиято нещо, дето върви за 13 секунди и работи за една. Наистина, PHP 7 е много по-бързо. Усеща се. Наистина, усеща се. Не е базик. Не е. Ето вижте и в Zend, и в HHVM, нали, какво е това? Реквеста на секунда. PHP 7 твърдят, сега това, нали, надлъгването винаги ще го има, нали, защото всеки, който прави статистика, иска да издокара, че е, нали, като него, но PHP 7 основното му е перформанс. Второто нещо, което е, това е засилване на типизацията. Тоест, може да напишеш прямо function, прямо sort, която казва array, $, arr. И това вече е от тип масив. Т.е. имаме тук типизация. Или може да кажем person B. Ето това е типизацията в PHP 7. Кои са предимствата? Ползвайте го навсякъде. Тъпото е, че не всички го поддържат. Примерно, някой WordPress теми и плагини не поддържат PHP 7. Какво направиш? Тъпо.
Някои фреймворци не поддържат PHP 7. Не знам кои, но има такива. Някои библиотеки не поддържат PHP 7. Тоест в момента има един процес на миграция. До година-две по-бавни версии от PHP 7 няма да се ползват. Те просто ще изчезнат, защото това е... Нали? Разбирате, че никой не ползва в момента Java 1.5. Не съществува такова нещо. Ползват Java 6, Java 7, Java 8 и така нататък. Та, перформанс и тая типизация са най-големите предимства. Има и разни други малки. Петър Петров, програмното осигуряване добра специалност. Виж, това е един термин, който означава... Може нищо да не означава. Какво означава програмно осигуряване? Значи тук трябва да се... Трябва да се доуточни. Може би, Петър, да доуточниш въпрос. Това е заглавие в някакъв университет ли? Там обикновено се опитват да... Обикновено какво ще учиш и какво ще напишат по документи, няма нищо общо. Университетите винаги лъжат, защото така им е изгодно. Примерно, мога да пишат, че учиш програмиране, няма да учиш някакви изостанали неща. Мога да учиш, че пишеш база данни, няма да учиш математика. Така беше прием в МИ на Софийския университет. Споменава Равел, какво ти е мнението за Symfony? Ами, това е втория... Това ми е втория фаворит. Най-много се ползва. Laravel е по-хубаво направен според мен. Symfony се ползва най-много и в софта ми се учи Symfony. Хубав фреймворк, цялостен, добре измислен, наистина добре документиран, голямо community и т.н. Сега всичките тези имат разни проблеми. PHP Frameworks Performance, ако дадем. Едно от против, нали, фреймворците е Performance. И виждате, че Symfony-то, това е какво? Това е request per seconds. Излиза, че Yi е най-бързия, Codeigniter е по-бавен, но това е някакви стари версии. Бе. Я да видим. Yav, Falcon. Yav и Falcon са бързи, Laravel е на средата. Като такъв. Нали? Symfony-то е един от по-бавничките, както се вижда. Но зависи което прави перформанса и т.н. Иначе на мен по-ми харесва Laravel, а иначе Symfony-то е един от най-използваните. Наистина, ползва се много, много, много. Вижте сега, примерно Drupal е правен на него, PHPBB. Сега тук Laravel частично ползва Symfony, това е вярно. Някой от... Това не е open source, е взел някои от нещата. Те си имат конференции, имат си евенти, книги, сертификации в 4000 места. Нали, разбирате, това е голяма екосистема. Много голяма. И когато нещо е голямо, за него има книги, за него има видеа, за него има статии, за него има форуми, за него има експерти, за него има всичко останало. Аз ви препоръчвам да ползвате големи фреймворци. И големите фреймворци са Symfony и Laravel, въпреки че може така. Какво мислиш за имат ли бъдеще в България? Това не съм го ползвал, признавам си. Real-time операционна система не съм навлизал. Предполагам, че в някакви много специализирани места такива операционни системи като VX Works се ползват. Това е за много специфични неща. Това е примерно, ако ще управляваш струк, ако ще управляваш пивоварна и такива процеси, които е много важно да са... Имат ли бъдеще? Ами малко. Нишова технология. Нишова технология, не вярвам, ада. Език ада ли имаш предвид? Защото ако имаш предвид езика ада, то от много години е мъртъв. Ма напълно мъртъв. Все едно да говорим за Cobol или Fortran. Така че ада не. Ако говориш за нещо друго, някакъв фреймворк, който се казва, не мисля, това са нишови неща, хора. Пак, ако на въпроса има ли бъдеще това, отиди в JobsBG или някой сайт за обяви, ама JobsBG, нали се води още най-големите, напиши го и виж, има ли бъдеще в България, ме отговора е категорично, абсолютно не. България го просто няма. Може да се направиш същи експерименти за ада. Дали? Да го правим. Ха!
защото търсачката им не работи. Само да ви покажа. Ада. Всъщност, ето е Ада. Адапт. Търсачката им не работи на тя. Добре. Добър ден на всички. Краси Гергов. Имам въпрос. Дара-дара, преинсталира си лаптопа, не може да се отворя всички файлове и снимки. Изписвам, че трябва да се платя или стана абонамент за биткоин. Ах, честито. Жертва на ransomware. Ами, неприятно, да. Неприятно. Значи, Краси Георгиев е ransomware. Ransomware. Краси, почвай да четеш. Може и да има някакво спасение за тебе. Станал си жертва на тези вируси, криптовируси, които ти криптират хард диска и ти искат топко. Това е нещо като да ти отвлекат децата, където убивам ги, иначе или плащай. Нали? Стоп ransomware. Ето този сайт можеш да погледнеш и тук има доста decryption инструменти, например, ето тези. Това може и да стане. Нали? Те декриптват Дарма, пак Аура, пак Лайлен и т.н. Не мога да кажа дали някой от тях ще проработи, но добрата новина е, че има шанс. Тоест в някои случаи е възможно да се спасиш. В някои случаи реинсталваш и това е. Няма спасение, пич. Това е, що ми иска да ти разкодира с биткоин, ясно. Неприятно. Така, откъде идва? Ами идва като даунлоудваш разни торенти и такива непроверени места и ти инсталират такива работи. Кевин Зинал, имало ли стрим за Node.js? Да, имаше. Ето тук е. Не е за Node.js, за JavaScript като цяло, но разбира се и за Node.js. Ето го в nakov.com, как се става JavaScript developer. Така, дали ще има Кевин Зинал. Румен Дж. Здравейте, при вас има ли курсове за напреднали? Примерно нещо по-сложно, бич, курсове за специфични технологии, не прави. Това са адски. То не е за напреднали. Напреднали би било да учим Advanced React Center Redux Development. Просто ти говориш за някакви много специфични платформи, които се ползват от много малък брой хора по света, от единици в България. Търси си специализирани източници. Не знам дори къде. Предполагам, че и тия най-големите в света, които ги нареках по RawSite, дори и те предполагам, че нямат за VXWorks курсове. Нямат. Значи, съжалявам. Това е толкова нишова технология, че няма кой да ти помогне. Моето предложение, ако позволява проекта ти, мини на някоя масова платформа като Arduino, нали, и не казвам, че винаги е възможно. Минаваш на Arduino и курсове, проекти, стотици, хиляди, милиони. Така, Николай Николов. Здравейте, малко страни от темата, така, но съм председен, до сега съм учил само испански, английски ми е слаб, въпросът е дали можеш да започне работа с стаж. Ами, виж сега, измери се английския. Значи, отиваш в някой курс в софтуни, примерно курса по WordPress и отваряш някоя тема и виждаш, нали, разбираш, ето, какво пише тук. Аре, бе, само че трябва да поизчакаме, защото Google Drive трябва да покажа презентацията тук. Ако тези неща ги разбираш, обикновено, ето, такова е нивото на... Ако разбираш какво пише ето тук, нали, обикновено такова е нивото, каквото търсят по фирмите. Ако не разбираш какво пише тук, имаме проблем. Трябва да учиш, запиши се на курс, няма спасение. Или работи в чисто българска фирма. Примерно фирма като NetInfo, могат да те вземат за PHP Developer, без английски. Със слаб английски. Така. Денис Ахмед, ще има ли други курсове по 3D анимиране обработка? Да, ще има. Един път годината стартираме цялата програма и я правим, така че ще има. Даже предстои да стартираме цяла академия, която е 8 месеца, която е много сериозна, с много курсове и т.н. Ще обявим есента. Александър Звезда. Фундаментален въпрос. Как се справим с дилемата? Това какво не иска клиента от нас като програмисти, не знае какво иска, но знае какво. Честито, Александър. Знаеш как се справиш с това? Натрупваш опит,
поумняваш и почваш да си правиш разни неща. Значи тук трябва ти курс по, по development процеси. Значи едно от нещата, което се прави с клиента, е първо да се ползват разни камбан бордове. Първо клиента трябва да се обработи, да се образова. Клиента трябва да знае какво прави. Има идиоти. Факт. Няма спасение, търсиш други клиенти. Нали, това ме е прекоръката. И все пак, клиента, нали, отива и казва, направи това, утре вика не е така, в други ден вика изтри го, после вика върни от валя го направи. Такива са. Значи ползваш инструменти като камбар, например Trello. Ето ви един пример за Trello. Нарежете всичките задачки и клиента да ги слага. Ето ви едно Trello с задачки. Ето тези задачки предстои да се направят, тези са започнати, ето тези са тръгнали, ето тези са за ревю, ето тези са, са дан. Нали? И ето, когато всичко отиде в най-дясната колонка, е готово. Това е право. Само един инструмент, нали? Трябва да научиш. Разни неща като скръм. Оттам нататък неща като прототипи. Прототайпинг. Трябва да са... Тоест, на теб ти липсват фундаментални знания по софтуерно инженерство. Това, което се прави, се правят прототипи. Не, тук е много теоретично. Ще го покажа на... Примерно аз ползвам това. Balsamic Mockups. Ползваме този тул. За съжаление е платен. Трябва да се вземе или си го намериш от някъде, или си го купиш. Минавате с клиента, правите му мокап на всички страници, подписвате договор. Да, това нещо се нарича бизнес анализ, отнема много време, мисли са, ти го рисуваш, ама нали разбираш, че времето да нарисуваш това е едно върху 200 или върху 300 от това да го реализираш и да работи. И ако той тук каже, а защо е няма третата колонка и ти кажеш, това трета колонка. Това е част от софтуерното инженерство, т.е. от това да натрупиш опит и да работиш с клиента. Аз ти препоръчвам много силно да ползваш такива прототайпинг инструменти като Balsamic и да си рисуваш отделните, преди да започнете работа, да си рисувате страниците и приложенията, така че много дълга тема. Прототайпинг ти е един от инструментите за решаване на това нещо. Второто нещо е писмена документация, писмени. Единият вариант е договори, но тогава става, човека пак го подписва и е досен, че го е подписал. Тоест подписал е нещо, правите потия, после казва и стринго, ти му покажа, че го е подписал и той иска да псува, защото ти е подписал нещо. Ти си го направил както го е подписал. По-добре, задачите на някаква скръм и камбан методология трябва да си образуваш клиента. Много, много дълга тема. Препоръчвам ти, между другото, курсовете за Scrum в софтуни. Там ще научиш техники, инструменти и подходи да решаваш тези неща. И Kanban ще има скоро, мисля, че не е обявено още. Да. И разни такива лекции, ки можеш да ги изгледаш, защото те ви казват точно как да се справите с този проблем, който е невероятно гарен проблем. И сложени го имат всички програмисти по света. Тихомир Василев, какво точно си Sharp е по-добър от PHP за web програмиране? Ами просто е по-структуриран език, по-добре организиран. Пример, класа string, направена като хората. В PHP не е. В PHP е shit. Sorry. Може някой да се обиди, но е така. Пример, в C Sharp имаш типизация, което е плюс, силно типизиран език. И когато пишеш select по някаква база мапната, имаш autocomplete и знаеш, че това, което си написал, е вярно. В PHP пишеш, после виждаш, че една буква си сбъркал и не знаеш къде ти идва грешка. Просто PHP е по-добре измислен език от инженерна гледна точка. Дълго е за обяснение, много са предимствата. Сега PHP също има предимства пред C-Sharp. Например, че е скриптов език, че нямаш рекомпилация, когато правиш промени по source кода. За web програмиране PHP е много по-добро, а т.е. C-Sharp е много по-добре измислен, но PHP е много по-използван. Тоест, освен това, PHP може да тръгне на хостинг от 2 лева, докато C-Sharp не може. Ето е едно голямо предимство. И защо хората ползват PHP? Защото искат хостинг от 2 лева да ползват. Така. Юмер Орданов каже, че много решаване на задача, практика, обучение, добър програмист и развиване личностно умение, но много хора просто искат
и да искат не могат да станат по-добри. Не, всеки може да стане по-добър, въпрос на усилия. И въпросът е дали наистина ще вложиш тези усилия. Тоест, те могат да запомнят сухата материя, не е да напреднат над джуниор, той трябва ли изобщо да се занимава. Ами виж сега, ако ти усещаш, че не е за теб, и не може да напреднеш над джуниор, ами не е твоята професия. Продавай картофи, стани лекар, гледай деца, почувствай нещо, работи нещо друго. Значи, не мога да кажа. Моето наблюдение е, че никой не стои джуниор дълго време. Дори имам една позната, която на 8-та година стана от джуниор на някакъв друг. Ако я видиш CV-то с 8 години, ще кажеш, леле, мастър, експерт, нали, супер синьор за 8000 заплата. Ако я видиш знанията, малко над джуниор. Така, а не ти инфо, точно с PHP или работи? Да. Над 90% от всичко, което правите на PHP. Миро. Миро Желечев. Така, между другото, оставам впечатление, че структуриране алгоритми е задължителен за всеки бъдещ програмист. Ами да, за всеки бъдещ програмист е задължителен, но не е задължителен за започване на работа. Обърни внимание, че има разлика. Може без структуриране и без алгоритми да почнеш работа. Ако искаш да станеш добър девелопър, станеш синьор и т.н., тогава е задължителен. Нали, правиш разлика. Така, фирмите го изискват, независимо кой език ще се занимава. Принципно, трябва да минеш, ако става прозвал, какво ти е мнението. Ами, можеш да минеш без него да започнеш работа. Дългосрочно, ако искаш да си добър девелопър, препоръчвам да го минеш. Нужен ли е Photoshop, ако ще се занимаваш с web, ако ще се занимаваш с фронтенд и ще правиш сайтчета, да. Ако се занимаваш по-скоро с сървърната част, т.е. сървър, сайт, PHP девелопър, не. Защо ми? Защото обикновено във фирмите има дизайнер. Например, в нашата фирма, в SoftUni, имаме 6 програмиста, от които 2 са фронтендъри, останалите са бекенд девелопъри и фулстек. И имаме едно момиче, което рисува на Photoshop и никой друг не работи в Photoshop с тая фирма. Имаме само един лиценз, даже за нейния лаптоп, който е Mac. Александър Димитров, има ли смисъл при наличието на толкова пич фреймворк за PHP да създаде нещо ново? Отговора е не. Според мен е не, освен ако не е фундаментално, тотално невероятно различно. Както примерно фреймворци като такива, които ползват нови технологии, които преди ги е няма. Примерно да се ползват WebRTC протоколи, да се ползват такива неща. Прямо Meteor Framework е нещо, което е фундаментално много. В JavaScript средите има толкова много фреймворк, обаче се появява един Meteor и той набира скорост, защото е фундаментално различен по нов начин. Като цяло, и yet another PHP Framework е тъпа идея. Така, Петър Атанасов, да питам, Visual Studio на виртуална машина и препоръчвате ли така платформа? Има Visual Studio на виртуална машина. Да, ако ти е мощна машината, с лекота ще поеме Visual Studio в Vienka. Много хора ползват Mac. В Mac пускат Parallels, директ демек виртуална машина или VirtualBox. И в него слагат Windows, слагат Visual Studio. Да, това е добра идея, ползва се Price. Драго скринки. Между техническия и Софийския като държавни университети, кой те предлага по-добро обучение по програмиране, т.е. питаш ма кой е по-малкото зло, Софийския категорично. И двата не са добри, но технически е на порядък си по-зле. Мога да ти покажа на Kuf.com, тук имам една статия, съм писал и съм дал обосновано обяснение на моето мнение по въпроса, което, за което много хора могат да спорят, разбира се. Ето тази статия, Университетката за софтуерни инженери, тук съм дал класация. И техническия университет не ти го препоръчвам. Нали? Критериите какви са? Критериите са учебния план, т.е. какво учат, качество на учебното съдържание, т.е. учат ли правилните неща. Това е първия критерий. Втория критерий е те, които преподават, разбират ли какво преподават, първо. И второ, т.е. специалисти ли са, разбират ли, като т.е. могат ли програмират, и второто е могат ли преподават, защото има заспали преподаватели дори, които могат да програмират. Качество на учебния процес, т.е. има ли практика. Например, в 90% от университетите само теория, пишете задачи на лист и чакай да научиш програмиране на лист. И кариерно развитие, доколко, нали,
те те насочват и към изучаване неща, които се учат на пазара на труда, т.е. колко те подготвят за ето тези неща и колко те подготвят за това, което професор Иванов иска. Защото това е историята в университета, ами професор Иванов на времето е преподавал Паскал, професор Иванов или там виртуално, сигурно няма такъв, той решава каква ще е програмата, защото нали, гласуват там професорчета и те решават, че няма да се учи нищо смислено, защото така има изгодно на тях. Тоест няма връзка между това, което се търси на пазара на труда и това, което се преподава в университета и няма и да има, защото концептуално системата е сгрешена. Аз не искам да ги хейтвам, те не са виновни. Те просто правят най-доброто в тая система. Спазват правилника, спазват стандартните, спазват държавните изисквания, но не ви учат на програмиране от гледна точка на това, което ви трябва в една фирма. Така че, моя съвет е, наблегнете на софтуни или на някоя друга софтуерна академия и бягайте далеко от държавните университети. Евентуално, може да ви запишете за диплома, но не се надявайте оттам да се научите. Владимир Димитров, има ли вариант да се правите къмър сайтове, освен с PHP плюс Magento, а с C#.net, някакъв фреймворк и търси ли са? И къмър с C# не съм чувал. Сега, сигурно им, нали, ако вземем C# Open Source, сигурно ще намерим 100%, ето нопка Мърса, SP.NET, сигурно има, сигурно не е лош, но не е толкова масово направено. Ето нопка Мърс, ето ти, не съм ползвал всички web магазини, които съм виждал през живота, са или на PHP, или са на Java, или са на някакви много специални платформи. Недялко Киков, здравейте, възможно ли PHP да бъде изместен от JavaScript? Ами да. Отговора ми е да, но няма да стане нините 5 години. По-скоро след 10 години. Като няма да бъде никога напълно изместен. Защото представете си някой да пренапише WordPress на JavaScript. Това са толкова години работа. Даже от всякът се замисля заради такива неща. По-скоро дела на JavaScript ще расте. Но разни такива неща, като WordPress, като Magento и подобните, няма кой да ги пренапише на JavaScript, така че по-скоро ще си останат. Тоест, процеса на завзимане на пазарен дял от PHP с посока JavaScript и други езици е много бавен. Тоест, идните 10 години не виждам опасност за PHP, до тогава не знам. JavaScript или Java е по-добро за разработка на мобилни приложения. Ако говорим за Android, ползвай си Java за Native. Ако говорим за да напишеш веднъж кода и да, той да тръгне и на iOS, и на Android, и на други неща, ми ползвай си JavaScript. Включете се в TechFest. Хора, включете се в TechFest-а. Това е минутката за реклама. TechFest-а е нещо като състезание, хакатон в интересен формат. Първо имате няколко категории. Категориите са софтуерни и уеб приложения над 18 години. Софтуерни и уеб приложения, т.е. тук е за програмисти. Уебсайтове. Може да направите WordPress сайт или някакъв друг сайт. Дизайн и мултимедия. Може да нарисувате примерно плакат или да направите филмче или нещо такова. И роботика. Всякакви неща. Фристайл, роботика. Може да асемблирате роботи и така нататък. Това са ви категориите и може да участвате, ще има награди за стойност 10 000 лева, може да дойдете с проект, който сте работили преди, да го довършите по време на състезанието, така че каня ви на TechFest, особено тия, които могат да програмират. Добре, свършиха май въпросите, прекрасно е, благодаря на всички за включването и ще се постарая да ви допиша ето тук, не знам, не се спомням, някъде беше в моя блог за професията на PHP Web Developer. Малко допълнителни. Ще ви направя, вижте как съм написал за JavaScript, за Java, как се става Java програмист, как се става C-Sharp програмист с видео по готин начин. Ще ви напиша и за PHP. Ами добре, ако няма други въпроси, прекрасно е, благодаря ви, че се включихте. Аз няма как да гледам въпросите от при мене. Колежката ми ги подава, така че следващото включване
Не знам кога ще бъде, след няколко седмици, но ще се старая поне веднъж в месеца да се включвам. И така, довиждане!